Honda Accord. Дойде ни за теч на масло. Така, казаха ни, че има съмнения за теч на гарнитурата от капака на клапаните, но почистихме, за сега не виждаме нищо. По принцип това е 2.4 мотор, бензин, и има едно слабо място, което вече сме се сблъсквали с него на CR-V, същия двигател. Сега ще ви го покажем. Така, слизаме под колата и поглеждаме ето тази страна тук над филтъра. Сега да фокусираме така. Има един клапан, който се намира ето тук. Ето това е с омарената зад него. Така, сега ще ви покажем като запалим. Реално подсушили сме навсякъде, за да може да е чисто и да видим откъде излиза. Палим и ще видите какво се случва. Така, виждате къде започна да тече. Така, ето, за няколко секунди буквално направи пътека и започва да влива тук надолу кабели, полуоски и всичко става в масло. Така, след малко ще го разглобим това и ще ви покажем какво се сменя. Вътре има една гарнитура, отгоре също се сменят едни пръстени. След малко ще разглобим и ще ви го покажем. Сега, ето къде се намира отгоре този клапан. Свалянето става последния начин. Тук имаме отгоре две букси. Така, едната излезе, другата е малко по-завряна, но пак излиза. Така, две буксички на щипки. Сега, този кабел, тук е на щипка, нашата щипка е нагоряла и се излезе без да я закачам. Така, отместим така настрани кабела. Имаме ето някъде по-надолу болтове. Сега ще ги видя 3 ли бяха, мисля, че бяха 3. Развиваме ги. Сега да видим дали се виждат. Ето ги болтовете, да. Развиват се тези болтове и този клапан трябва да падне. Ето клапана излезе, малко бяха затегнати болтовете, но излезе така. Това е гарнитурата, която реално отърва. Буквално е станала на пластмаса. Има цетка, имайте предвид, че цетката е в долния край и трябва да е насочена към клапана. Тази гарнитура се сменя. На CR-V-то имахме теч също и мисля, че от тук беше. Затова съветвам, ако сега той е сух, но ще извадим моторчето. Мисля, че тук беше опръстен и този сензор мисля, че беше дифтунга. Ще погледнем сега, но ако не ви се разглада пак, можете да си направите профилактиката и тук, за да не се налага да го сваляте втори път или да сложите да тече. Когато го правихме, CR-V-то реално сълзеше и тук отвътре, от моторчето от вътрешния край, даже като гледаме тук има масления, ще си направим профилактиката. Та сменяхме гарнитурата, сложихме го и продължаваше да излиза и тук. Това става последния начин. Отзад пропуска, минава през болта и излиза тук, все едно гарнитурата не е хванала. Така че хубаво е да отворите отгоре, да смените всичко и да знаете, че вече тук нямате проблеми.